Здравейте, апдейт. Петък е, нов ден. И аз отново съм навън, на този път сама. Отивам на фризьор да се пострижа за неделята, за родения ден, за партито. Така че, хайде с мен, нов ден. Нови неща трябва да се правят, нали така? След 2 часа ще могат да ме вземат, аз нямам апоймент, така че не знам къде сега, ще търся нещо друго, видим къде мога да намеря. Ако ли не, ще се върна там. За сега отиваме да търсим някой друг фризьор. Така, намерих къде да се пострижа, сега отивам, за да ми стрижат косата, защото не съм я постригвала мая месеци. Мая, ама доста. Сигурно има, няма половин година, 6 месеца са измизали почти. Така че е време за рефреш. Оцените, но мисля, че се справи девойката. По принцип не съм доволна на фризорите тук, тъй като отиваш още на професионален, пишеш се, че те са професионални и сядаш и да гледат и не знаят какво да правят с косата ти всъщност. Справи се девойката, харесва ми. Така. Прибирам се най-после. Взех за детето да учи азбуката. Въпреки, че ние знаем азбуката на английски, цялата. Но е хубаво да има играчки и да ги нареждам. Абе, хареса ми това, видях го. И така. Купих и още декорации за партито за рождения ден. Така че, да, ще видим какво ще направя и как ще го направя. Ще разберем в неделя. Okay.
Така, здравейте, апдейт, нов ден, неделя е и сега отиваме да празнуваме рождения ден на синът ми. И така, хора, намерихме маса тук до това барче, whatever is this, кафенце, и започваме да декорираме масата с балоните и въобще каквото сме взели като украса. Имам лошо предчувствие, хора, този вятър въобще не е окей, времето е супер яко, топличко е, слънчево е, няма да вали, което е наистина късмет, но вятъра просто е ужас. И момента на истината. Така, аз съм опорита. Сега ще пробвам с покривката да сложа. Finger cross. И това е завършения вариант на целият ни труд и опит срещу вятъра.